Аз съм Марина Стефанова, трикратна републиканска шампионка по боулинг и седемкратна носителка на Купа България при жените в страната ни. 2001 година, точно на рождения ден на брат ми, моя приятелка, аз съм бивша волейболистка, ми каза: Марина, ела събота и неделя да поиграем боулинг с приятели в залата, която се намираше на НДК. И аз помислих, че е някакво събиране приятелско. Викам: добре. Тя в последния момент ми вика: сложи си сутиен. Викам: защо сутиен? Какво се случва? Нали? Какво ще правим? Да не играем нещо стриптиз, боулинг? Викам: ужас. И отиваме ние и се оказва, че са ни викнали да попълним отбора на НСА по боулинг, който тогава се беше сформирал. И бяхме два мъже и две жени. И всъщност аз се включих директно на републиканство, без никога да съм пипала топка. Отидох, помолих много така старателно да ми обяснат къде да си сложа точно пръстите, кои пръсти. И бях с маникюр дълъг. Единственото, което знаех за боулинга, е, че ще си счупа маникюра и си носих и ножичка. И пред смаяния поглед на всички боулинг състезатели, които вече се оказва, че почти година играят в републиканство, аз си изрязах ногтите, отидох, хвърлих първата си топка и направих страйк. И те много се изненадаха и се оказа, че имам талант. Класирах се пета на това конкретно републиканско и от тогава не излязох от залата. Просто влюбих се в този спорт, зарязах волейбола плажния, който участвах на турнири и продължих, и вече 20 години съм в боулинг залата и не съжалявам нито за миг. Винаги гледам сутрин да правя или джогинг, или да хода. Нали, особено сега, откакто една година аз не хода на фитнес. Всичките упражнения, които правя, са вкъщи. Отивам на работа, после задължително съм в залата. Аз се радвам, че на много кратко разстояние от моята работа се намира най-добрата зала в България и на Балканите, в Студентски град. И винаги тренирам там, най-добрите условия и наистина подготовката ми позволява да отида вече и в чужбина и да бъда конкурентоспособна. Кое беше най-трудното в началото при положение, че започна да тренираш на шега? Много беше трудно, тъй като ние нямахме треньори, всичко учихме самички, проби, грешки, контузии, докато видиме как стават нещата, защото все пак ние сме тежкоатлети, топките са тежички, 7 кг. Тогава още не знаехме, че съществуват ръкавици, които да ти предпазят китката, ако ти е по-слаба. И малко беше проба грешка, но не съжалявам. Има очарование в това, научи ни на много, откривахме всяко нещо сами, четяхме в интернет, търсихме начин да се добереме до треньори в чужбина, но това ни направи много по-силни според мен и българите като цяло постигаме много големи неща, без да имаме треньори, което е нечувано и невиждано. Много хора ни се чудят. Най-интересното е, че аз не съм имала много грандиозни мечти никога, нали? Някои казват, искам на световно да отида. Някак си при мен нещата не са така. Аз просто бавно и методично тренирах, гонех по-близки цели. Първо Балканите, после Европа, започнах да излизам навън и всъщност стигнах там, където никога не съм очаквала, че ще бъда. Това, че нали, в момента съм професионалист на международно ниво, ми дава един статут, който ми помага много и за развитието ми, тъй като вече с мен работят специалисти от страна на Гърция, имам помощници и психолози, помагат ми за избора на екипировка. Всичко, което преди съм го правила абсолютно сама и с помощта на приятели, сега вече имам екип зад гърба си и се надявам, че това ще ми помогне за едни много по-добри представения навън от тук нататък. Най-сетне успях да преговарям и започнах работа с един от най-добрите европейски треньори, който е в Кипър. И отидох при него точно в февруари миналата година. Започнахме едни големи промени, които знаехме, че ще отнемат дълго време, но ще ме качат на следващото стъпало. И се случи това с коронавируса, но въпреки всичко аз успях да подобра доста и се стигна до там, че една огромна компания като Брунсвик застана зад мене и ме посочи за първия професионалист на България и ме сложи до имена, които са световни, световно известни. Аз никога не съм мислила, че мога да вляза в тази група и това показва, че наистина съм постигнала нещо голямо за държавата си.
Всъщност първият ми голям успех е това, че аз станах бронзова медалистка буквално няколко месеца след като започнах да тренирам и това за мен е първия. Но най-големия пръв успех, който смея да кажа, е едва 2010-та, вече 9 години бях играла, когато спечелих Купа България. За мен е най-престижното в нашия спорт е Купа България. Това означава, че 12 месеца в годината ти си била най-добрата в страната си и аз винаги този приз го гона с зъби и с ногти и се радвам, че миналата година, въпреки тежката година, която всички изкарахме, спиранията по 2-3 месеца без тренировки, аз успях да се преборя за седмата си такава и много се гордея и много ги обичам. Тези купи са ми на видно място в къщи. Моето семейство ми е изключителен фен, подкрепят ме на 100%, особено майка ми. Просто майка ми година наред всичко беше, се влагаше за това аз да се развивам и да мога да пътувам, тъй като беше трудно в началото с спонсорите и аз се самофинансирах в голяма част от турнирите. Тя никога не ме е спряла, винаги ме е подкрепила, тя е бивша волейболистка. Цялото ми семейство са спортисти като цяло. Приемат боулинга е на почет, много се гордеят с мене и изключителна подкрепа. И от приятелите ми имало е случаи, дори когато единия път просто бях убедена, че вече не мога да замина на Световната купа. Разходите бяха големи, ставаше дума за Шанхай. Моите всичките приятели се събраха и казаха, че ще съберат пари, за да замина. Просто беше уникално. Четох за една много интересна случка по време на Световното първенство в Дания през 2005 година. Да. И твоето пристигане ще ни разкажеш ли малко повече? Да. Това беше наистина. Аз покрих единствено за България нормата, която тогава беше нечувана. 183 точки да се направят на 21 игри. И Българска боулинг федерация ме праща на световно. Но въпросът е, че нямахме средства и трябваше да замина сама. Тъй като говоря няколко езика, английски нямам проблем, казвам, няма проблем, отивам. И купих си една топка, чисто нова, от прошопа на залата. И имах една, която е спербал. И с двете топчици треперех през цялото време да не ми ги щупат с едно сакче, двойка. И се появявам на летището, посрещат ме с огромен надпис България, трима души делегация, носят специални колички, нали, за екипировка и казват, вие ли сте от България, къде са другите? И аз казвам, аз съм самичка. И те, ами добре, ето тук е, нали, количките, за да пренесеме топките ви. И аз казвам, ми ето ми ги. И показвам двете топки и те после ме заведоха в огромно хале, огромно, и ми показаха топките на малайзийката, тогавашната звезда Шаолин Зюкифли, само нейните, представляваха около 20 топки с сакчета, които написано Малайзия и нейното име, и казаха, това е само за този турнир. И ми казах, но нищо, де, така е хубаво, защото ни спестяваш работа, тъй като топките трябва да се премерят, да се видят дали са легални. И всъщност аз им отнех точно 10 минути. И така, това беше първото ми световно. Научихме се пак по трудния начин, че всъщност има две масла, че аз съм тръгнала с топка само за едното. И така, помогнаха доста треньори там, видяха, нали, че се мъча, че се бора и ме забелязаха, което беше интересно. Бях атракцията на световното, бях единствената, която е една, по принцип отбора е 6 жени. И във Франция имаше дори в няколко вестника така написано българка сама на световно. Аз си го пазя и до ден днешен това. Ние заслужаваме да бъдем част от олимпийското семейство. Много спортове ни подкрепят и няма проблем, не мога да разбера защо. Искрено се надявам, че ще имам шанс и че ще бъдем приети при следващото гласуване. Сега, предвид цялата ситуация, аз не знам и как ще се проведе олимпиадата и как ще се случат нещата, но се надявам, когато всичко отшуми, нашия спорт да намери своето заслужено място сред олимпийците. Какво предстои за теб през 2021 година в професионален план?
Надявам се да имаме възможност да завършим сезона, който малко така се удължи във времето, да продължат турнирите Fantastic Open, да може да участваме, да се развиваме и просто да видим кога ще може да се проведе европейското първенство за жени, което отново трябва да е в Дания, в Аалборг, и много ми се иска да намеря спонсори и да мога да отида и да видим как е сега след 14 години, 15 подготовка и опит, който вече съм натрупала. Много ми се иска да направя отново много добро представяне за България. Аз за момента държа най-доброто представяне на европейско първенство. Бях буквално на 20-30 кегли от влизане в 24-ката и предвид как започнах в началото, че съм била 90-та, 100-та, това е един огромен прогрес, който показах през последните години.